Здравейте! Дойде ред тази година да направя един клип за зеленчуци. Първо да минем през краставиците, които трябва да се берат. За съжаление, аз ги бера веднъж седмично, къса и слагам в щайгата. Затова някой път те прерастват. След това ще ви покажа домати, другите си зеленчуци. Ще ви покажа и какви препарати ползвам, когато вече берем. Това са краставичките. За мен най-важното е да бъде опазено тяхното здраве. Както виждате, листата вече имат някакви тънки точици. Аз съм ги пръскал, но явно не винаги може да се преборим с всичко. И да продължим да ги оберем. Те са станали толкова големи, къса и не чакай. И са прераснали, но това е. Идвам веднъж седмично. Е, там отдолу има още една, която може би малко ще порасне. Ами това беше с краставичките. Обрахме ги. Тая година съм решил да им сложа едно покритие, 50% мрежа. Да видим дали ще живеят по-дълго. Доматките ми са вече завързали. Това са ръгби. Сорта, който за мен е най-здравия и издържливия. Относно торенето, тук е сърцето на албенга. Искам да ви кажа, че ако не торите, виждате, този ред е станал някъде около метър. Средният е горе-долу колкото него и крайният ред е вече на 1,70 м, защото миналата година аз съм имал отдолу пипер. Този пипер силно съм го торил и са пораснали много високи растенията. Ето виждате, торъсия тор, това е сърцето на албенга, но може би ще трябва още 2 седмици до него, ръгби и така нататък. Тук имам и някакъв кръгъл домат, който като че ли беше паулина, но основното това е най-големия добив. Ще имам от сърцето на албенга, които съответно са много здрави домати, едри. Днеска е първият ден от лятото и те са високи точно колкото мен. Съответно, тук ми е и пипера. Пипера мина през много премеждия, тъй като имаше студ, бяха останали корънчета малки, но в течение на времето, ето вече дори имам тук един погорял от голямото слънце, но имам завързали чушки. Но за пипера си важи правилото, че трябва да се сложи някъде около Гергьовден. И тия растения, които са оцеляли, виждате колко са високи, 40-50 см, до тях са едни по-малки и по-слабо развити. Но при това непостоянно време, при този студен месец, който беше, все пак имам и ще ям хубав пипер. Ами до тук това е. Сега ще ида да ви покажа кои препарати с къс карантинен период ползвам, за да мога да запазя здравето на моите чушки, домати и пипер. Не изключвайте рекламите, които YouTube залага в това време. Имам много клипове, в които ви показвам кои препарати ползвам аз. Но сега ще искам да ви направя възможно най-нагледно, възможно да ме разберат повече хора, как пръскам. Препаратите се делят на две групи. Едната група, това са препарати, които лекуват различните видове мани. Мана обикновена, кубинска и така нататък. От тях съм избрал Корсейт с карантинен срок 3-4 дни. Избрал съм Алиет, който е алуминия фузитил, също с карантинен срок 3-4 дни. От рода
на гниенета използвам скор препарат, използвам препарат Флинтмакс. Флинтмакс и скор са препарати, които лекуват брашни стимани, разни гниенети, каквито има, сачмянки и други подобни. И третата група, която използвам препарати, това са инсектицидите. Единият е Валмек, с карантинен срок 2-3 дни, който е за въшки и за акари. Другият е Сиванто, системен препарат за белокрилка и за въшки и други подобни. И третия си е Муспилан, който го знаете много отдавна. И какво правя? Вземам един препарат от едната група. Корсей. Вземам втори срещу другите болести. Скор. И съответно добавим и Валмек. Така че с тези три препарата. Корсей плюс Скор плюс Валмек, аз защитавам моите растения за 10 дни. След това вземам друг препарат с друго активно вещество за мана, алиет. Към него добавим, например, скор. След това добавим в същата пръскачка препарати за инсектицид, за въшки и други гасеници. И пак пръскам. Трета седмица вземам Корсейт. Към него добавям Флинтмакс. Към него добавям, например, пак Валмек за акари, въшки и пръскам. Значи аз групирам препаратите в зависимост от болестите. Един препарат Корсейт, един препарат за брашни стъмана и гниене Флинтмакс и един, например, Валмек. Какво искам да ви кажа, да го разберете по-ясно? На място на Валмек мога да сложа Сиванто. На място на Сиванто мога да сложа Муспилан. Но тези двата си остават. След това, на място на Флинтмакс мога да сложа Скор. И пак имам Корсейт, Скор и Муспилан. И сега на мястото на Корсейт мога да сложа Алиет и получавам пак една комбинация за 99% от болести и вредители. Спазвайте тези мои указания и ще имате здрава реколта. Довиждане!